I keep asking him the same question these days, but I think it's a nice example. Hi, I'm Janet from Canada. Hello. Hello from Canada. Donna from the U.S. Hello. CC from Sweden. Sweden. Hello. Maria from Poland. Where? Poland. Poland. From Germany. Germany, yeah. Oh, no. Jonathan from France. From France, Jonathan. Pavel from Poland. Dave from England. England. I'm Vlad from Romania. Romania. Vlad. До 3 часа с нощи са пяли и днеска такава работа са свършили. Един цял нов тунел е прокопан и изметен от нас. А вие как се казвате? Аз се казвам Вера. Вера от София. We have two more. Eric. Вера от София. Eric. From Denmark. Denmark. I am Boris from France. Boris from France. This is a group of tourists from Bulgaria. So Bulgas, Varna, Bulgas, Sofia. Plovdiv. Okay. Some of them, they want to come and volunteer also. Yeah. All right. This is what we have. We communicate. Tourists, volunteers, researchers, media, no secrets. Everything is open. Okay. Thank you guys. I'm going to check what you did. Thank you. You'll love it. Right. Thank you. Okay. We're talking about the country. Thank you very much. Oh, you're welcome. Thank you. Say hello to Bulgaria. Hey. Hi. Hello. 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 Ciao. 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 Специални са, защото това е вашия водач. Но се радвам, защото и мен ме накарахте да се чувствам специална. Прекрасно е. Мерси. Благодаря ви. Една голяма прегръдка. Чао. Чао на всички. И лек път обратно. Благодаря. Аз съм главен редактор на списание Дивино. Да, защо пък не? И съм писател. Пиша книги. Да. За сега имам една само, но ще следва. Още два. А как така се включихте в тази група? Бях с една друга група, която беше тук за медитации и такива неща от цял свят, които познавам от Юкатан, от Мексико и изобщо такива световни някакви въртележки. Днеска е, да ви кажа, ако имате 5 минути. Какво ще бъде? Ние, понеже тук сме малко група астрология, тя е такава група, сигурно. Да, не, няма значение. Днеска е много особен ден. Ако имате възможност, вашите приятели някъде се срещат, направете медитация сега. Какво е днеска точно? Много особени композиции, планетарни, които много трудно са да бъде, само те дълго. Но ще пишеме. Ама не, аз ги имам. Много специални, днеска. А ще препоръчате ли на хора да дойдат тук отново? То е неизбежно. Неизбежно, да. Просто е неизбежно. Препоръчвате... Знаете ли аз какво направих? Дойдох на този тур за една седмица. Видях доброволците, видях какво е високо, защото това е рай. И се обадих на моите дъщери и казах, може ли още една седмица да остана? Разбира се, те се смяха и така. Така, вече колко време сте тук? Еми, това е втора седмица. Добре, добре, тихо. Да, добре, благодарим. Много открити днеска с вашите приятели. Просто свещате нещо, каквото дойде. Но е важното да е. Да, знам. Много важно. Да, окей. Да, благодаря. Then the water freezes.